сега виж ще запостава. Слава на Бога! Почвайте да рискови! Добре, давай започваме. Добре дошли, заповядайте, да се молиме, да се чудуваме, да служиме заедно на Господа. Слава Бога! Нека да се помолим и да благодарим за Святия Дух за всичко, което е направил в нашия живот. Да благодарим на Бога. Господи, в името на Исус, ние ти благодарим тази вечер за Твоята чудесна благодат. Ние ти благодарим за Твоето безценно присъствие. Ние те хвалим и тази вечер. И аз се моля да се движиш по мощен начин. Ние желаем ти да изцеляваш всички болести тази вечер, и да докосваш сърца, и да ни благословиш, и да ни насърчиш. Нека Твоя Дух да се движи, нека Твоето присъствие, Твоето помазание отново да ни посети. Благодарим ти за всичко, което си направил във всеки един от нашите съдби. И аз се моля, Господи, ти отново да се прославиш. Нека Твоята слава да се издига на това място. Твоето слово да се проповядва. И искаме, Господи, да се радваме на Твоите мощни свидетелства, които вършиш, които си вършил, които те първо ще вършиш. Ние те приветстваме с добре дошъл, Господи Исусе. Благодарим ти, че там, къде сме събрали и ти винаги присъстваш. Славиме те, величаеме те. Изпълвай ни, Святи Души, с Твоята мощна благодат. Изпълвай ни в името на Исус Христос. Молим и просим всичко това. Алилуя! Амин! Нека всички да кажем заедно. Амин! Бог да ни благослови! Добре, седми си. Ето сестрата миналата неделя беше с патерици. Сега вече ходи без патери. Я пак се раздвижи малко. Господ изцели. Слава на Бога! Ще пееме песни на Бога, сестри и братия. Ще се радваме, ще се насърчаваме и ще растеме духовно, ще растеме в Святия Дух, когато се събира тялото на Христа. Той е със една едничка цел да растеме духовно, да се изпълваме със знание, с радост, с вяра. Амин. И Господ е този, който посреща нашите нужди в резултат на това. Библията ни казва 37 псалом: весели се тъй също Господа и Той ще ти даде обросеното на сърцето ти. Амин. Значи вярващия народ трябва да е весел, трябва да се весели, трябва да сме доволни от живота, да сме благодарни, защото Бог съществува, Той винаги е насреща в нашите нужди. Бог да ни благослови.
друг като Исус. Небето ехти от Неговата слава. Пеем следващата песен. Чудесна песен. Ако някой вярва в мен, и ги отжива, ако да се потека, от отравата, така казва. Oh,
ако някой вярва в мене, ники очи върху да ще подега от отрамата му. Така трябва славно всички вас, ако някой вярва в мене, ники очи върху да ще подега от отрамата му. Така отдаваме ти очи. Thank you.
Господи, ние те славим и ти благодарим за Твоя. Нека се молим, сестри и братя, за Твоята любов, за Твоят огън, за Твоето присъствие. Ние ти благодарим за Твоята жертва. Ние ти благодарим, защото Ти си верен, Господи, Ти си живия, Ти си вечно съществуващи. Ние ти благодарим за Твоето спасение, което изработи и тази вечер се молим по мощен начин да благословиш всеки един брат, всяка една сестра и всички, които сме дошли при Тебе, отново да се радваме в Твоята благодат. Благослови нашите гости, Господи, нека Твоето помазание да блика от техните души, от техния живот. Ние ти благодариме, Господи, прослави се по мощен начин в името на Исус. Амин. Нека да седнем за момент, сестри и братя. Има ли някой да разкаже свидетелство за Божия слава, след което ще дадем думата на нашия брат Петър Веле. Има ли някой свидетелство? Някой ти подава микрофона, че ги записваме там и може ги качиме в интернет, да може да се чува там на камерата. Аз искам да благодаря първо на Бог, че съм първо между вас и всичко чувам. Слава на Господа, че Бог направи чудо. Слава на Бога! Значи, аз преди няколко месеца, може би месец и кусо, ме нямаше в църквата по простата причина, че нищо не чуват, въпреки че седях на предните пейки и много ми беше трудно, наместо да си излизах, нали, добре, аз излизах буквално болна, много натоварена и ми ставаше лошо. Докато стигна до вкъщи, вече аз съм припаднал. Но благодаря на Бога, че тук от втора седмица, нали, как съм дошла, просто толкова съм щастлива, че вече имам и апарат. И ти чуваш всичко? Да, абсолютно всичко чувам и много добре се чувствам. Аз дори в началото исках да застана до вратата, нали, защото силният шум пък от друга страна. Слава на Господа, намалих. Добре, чудесно. Слава на Бога. И сега се чувствам много добре. Искам да благодаря на Бога, че Бог направи чудо в моя живот. Специално за този апарат. Аз преживях едни такива преживявания. Изпаднах в депресия. Когато отидах да взема апарата, просто моят апарат струваше много пари. За мен 1000-1500 лева, това са много пари. Аз на този етап не мога да си позволя грам. И Бог направи чудо, там отидах и в рамките на този лимит, който ми отпуснаха, нали, социалните, 504 лева, ми намериха такъв апарат, защото аз им казах, че нямам други пари, не мога. И започнах да рева, дори Бог да ми прости, пак се покаявам за това. Дори казах, Господи, аз ще се сложа, аз викам, няма да живея, аз не искам да живея. Това моето вече не е живот, да не чуваш, това просто не е живот. И сам този професор, който каза така, спокойно бе, госпожо, не дейте да се притеснявате, ще направим нещо, искаме да ви помогнем. Но Бог им даде тази любов към мен. И казва, аз ще ви помогна, ще направя всичко възможно. Тому ще ви помогна. И излезнах така някъде около, нямаше половин час, нали, ми изведаха малко да отмора, защото бях прекалено много натоварена, много ревех. И след 10 минути ми звъни телефона на пожар. Аз рева там в едно кафе, не ме интересуваше хората, обаждам се на моя другар. Моя другар ми казва, какво да направя, Ваня? Не знам просто. Обаждам се на моя син, братя и сестри, нали, че 1300 лева имат в моя дом. Нали, не са мои, обаче и ги имах. Но той не откликна да ми помогне. Само единствено Бог. Бог ми помогна. Не мъжа ми, не сина ми, просто само Бог. И след 10 минути, като ми звънаха, нали, по телефона и ми казват, обаждат се, нали, от там, където правят слуховите апарати. Обаче аз, защото много ревех и вие като куче, и не чувах точно какво ми говори докторката. И аз казвам, бе, не те чувам. Тя казва, Ванджа, обаждат се от слухов апарат, успокой се. И аз така малко писах, позаслушах се, не разбрах, че и тя казва, моля те, искам да отмориш 5
5-10 минути. Върни се в кабинета. Моля те, върни се. Ще направим всичко възможно. Намерихме един апарат. Просто да го пробваш. Ако стане, го взимаш. Аз се върнах наистина, братя и сестри. Това беше чудо. Добре, накратичко да има време за всички. Какво тръгнем? Нали, дадаха ми този. Направиха ми вече прегледа, нали, там дали го чувам с него всичко. Стана и го платих и благодаря на Бога, че Бог просто намери. На Бога, защото всяка една кутийка отвориха. Всяка една кутийка, като бяха хиляди кутии. И Бог откри. Чудесно, много се радвам за тебе. Аз вярвам, че може един ден и да се чуваш и без апарат. Ние сме свидетели на колко чудеса и свидетелства. Накратичко, може ме, моля ти си, ти говориш един час. Давай. Искам да благодаря на Господ, че Господ ме изпарни пак на ново. Че ето ти сега напълно хода. Нека да бъде добре, някакъв... Добре, чудесно. Каква беше твоята болест? Да. Какво се беше случило? Моята болест е радикулопатия. Защото аз страдах много, не мога да хода. Наистина бех напълно, както казва сестрата, бех много застанала. Да. Забравена, що е речено от Господ. Но аз не съм го забравила. И аз ти казвам така, Господи, ако е Твоята воля за мене, аз бех много зле. Това писмо, където го ви го дадам сега, може да го прочетете. Това е едно живо свидетелство. Добре, сега нямаме време за това, но да, ма другия път. Аз не знам дали ще мога да дойда. Искам само да кажа, че Господ ме спаси и ми дал живот. Ето, и здрава съм. И ходиш нормално вече, нямаш болки. Болки имаш ли сега? Нямам, ходи си нормално съм. Само на Бога, тя беше с господинишния път, който ни изцени. Тази сестра. Добре. Значи, може всички да казвате, но кратичко, за да може да влезе във времето да си тръгнем по нея. Кратко за сведение на гостите. Чакай, нека тя да каже сестрата и тогава. Да, искам гостите да знаят, че тук в тази църква става чудеса. Това, което Господ Исус Исус направи с мене, Господ Исус Христос направи с мене, прокляна се през святото му Божие име. На мене ми беше счупено, отпадали шийката на дясната бедрена кост. В Пирогов аз подписах и избегнах, отказах изкуство на става. И Святия Дух изпрати при мен една сестра от църквата, започна да посещавам тук с молитви към Господ Исус Христос. Ето аз ходя. Няма и помен от това счупване. Костта ми беше счупена и разместена. Беше счупена и разместена. Обаче преди да тръгна на два пъти, значи Господ Исус Христос ми е намествал коса. На два пъти получих силни кризи, както си седех вкъщи. Втория път, значи съм пасала от болки, както си седех вкъщи, много силни болки, кръка ми във въздуха, ни да седна, ни да стана. Това продължи 3-4 минути, значи той ме намести в уста. Ето, брате, жители, няма и помощ. Ела тук да се раздвижим. Без операция, чуда на кост, на шийката. Па и разместена. Ето това е по-дяволката, шийката на дясната бедрена кост. Чупена, па и разместена. Бяха патерици, бяха бастуни. Обаче при мен изцелението стана постепенно. Не на един път. Палих едната патерица, па замах по бастун, па постепенно. И като казах, тръгна с вяра в Тебе, Господи Исус, ето го. Това е счупена и разместена кост. По-дяволката. Само на Бога. Бог може всичко да изликува. Това е в тази църква. Добре. И се прекладам през Святото Божие име на Господ Исус Христос. Да. Чудесно сестра. Ти на колко си години, ако не е така? На 63. Значи следващите 25 години ще караш здраво в Господ. Постепенно беше при мен изцелението, не на един път. Постепенно. Ето. Добре. Обаче, като казах, с вярата го от Тебе, Господи Исус, е парих и достонението. Друг някой има ли да свидетелства? Слава на Господи. Много се радваме, това е чудесно свидетелство. И на два пъти стана. Кирите на место на това. Слава на Бога, брати и сестри. И аз искам да хвала моя велик Бог, че прави чудеса, наистина, както каза сестрата. Първо благодаря на Исуса ми, което е направил чудо с моят съпруг. Моите братя и сестри знаят. После с мене. Аз просто не съм повярвала, мили сестри и братя. Благодаря и на вас, че сме поддържахте на молитва. Бог да ме благослови. И не съм повярвала, че тия крака ще се изцерят.
но при Бог няма невъзможно. Благодаря на Господа, че направи чудеса. И сега мога да купувам вече и висок ток. Така се оправихте, нали? Да, напълно. Обясни малко за хората, които не те, нали, защото има хора, които не те познават. Какви точно беха проблемите в краката ти? Какво точно имаше там? Веникозни язви, които, мили сестри и братя, просто не искам да се сещам за това, просто бяха... Вени, не? Черви. Клебарки. Черви. Черви. Имаше загниване, така ли? Да, да, да. И казах на моя син, те просто не вярват в моите деца. Но аз сутринта рано бех станала, като видях, мили сестри, братя, просто се оплаших, че гледам червичета падат в глаза. И викам, Господи, да не бъде нещо с мене. Значи така съм, изобщо не съм повярвала. Но сега имам белези, благодаря на Господа. Слава не съм Бога. Повярвала, че това нещо ще бъде изцелено от мене. Слава на Исуса, Господ те обича и този път изцелява. Добре, слава на Бога. Искате ли някой друг да благодари? Елайки, бързичко, ако има още някой, един-двама, за да имаме достатъчно време да... Набързо ще кажа, братни и сестри, знаете и моята болест каква беше. Аз бех с цироза на черния дроб. Не изцеримо нещо, всички го знаете за какво става на въпрос. Обаче, като се върнах втория път за преглед, когато преди това да дойда, идвах тук, не ходех на доктор и пиех си лекарствата, които ми даваха много лекарства пиех. Просто бех като, че аз не знаех къде ходех, какво правех, много лекарства пиех, за да се стопира развитието на болестта, то няма да мине, но само това. И тук при вас преживях много трудности, знаете всички, братя и сестри, как реве, как се молих. И сега, слава на Бога, ви казвам, че аз нямам цироза. Вие го знаете. Казаха, че е лекарска грешка, но аз не вярвам тези лекарски грешки. Вярвам само в Исус. Слава на Него. Ти имаш документите от това, че е цироза? Имам абсолютно всичко. Ако някой не вярва и някой се усъмни в това, което казвам, аз имам документи. Имам всички неща. На всички скенери, там всички модерни неща, които ги казвам, че го има. Се пълнеше с вода, нали? Ти... Знаете, аз искам тук е една кола, се не знам. Може да има някои и тие, които ще гледат по интернет, те не знаят, разбираш ли? Да. Така че за тях обясни. Да, аз се пълнех с вода, аз бях много зле. Аз плачех и се молих за всеки ден. Просто за мен беше щастие, че съм жива. Пълних се с вода, връзвах се с едни тук такива неща, защото ми е неудобно да идвам тук така. И съм стара жена, викам тия хора, ще ми са много стара. Ами така да е, то е смешно. Смешно, но е пак, казвам ви истината. Аз преживях много трудности и много Бога. Слава на Бога, слава. И Бог ми цели. Слава на Бога, Бог ми изцели. Благодаря на мен. Ти беше благословена и така ви. И вече не се пълни с вода? Абсолютно няма спомен от вода. Няма вода, няма нищо, всичко е добре. Аз бях 40 кг, когато се пълних с вода. 40 кг. А сега слава на Бога. Сестра Вили, би ли разказала и за това твоето свидетелство? Това е много интересно свидетелство, нека да го чуем и него. И след това вече ще... Слава на Бога, правим от Руси. Много съм благодарен на Господ. Защото моите внуче прекарал диабет и тук се помолихме. Обаче аз и сина ми, снаха ми, имахме вяра, че Господ ще го изцери. И така че в неделя беше тук и отидохме в Пардан и приемах го с диагноза диабет, което 7,2. Това е много за едно дете. Обаче взимаха му кръв, лекуваха го. Не, просто взимаха му кръв тук. И в сряда казват, няма никакъв диабет, просто това е изчезна. Имаме много силно вярване в Бога. А искам и друго нещо да кажа, защото никой не го знае. Аз наскоро имах една бучка, молих се на Господ, имах вяра и Господ ми е премахнал. Нито не го знае, нито на децата му казва, нито на никой. Благодаря на Господ, аз имам вяра, че Господ. И така че Господ много работи с мен, аз обичам Бог. Също така, 40 години съм пошила, знаете добре. Аз без цигара аз не можех. Напуснах цигарите,
Имах диабет. Те те напуснаха после. Да. Много съм благодарна на Господ и безкрайно му благодаря и каквото съм поискала, винаги ми е дал. И съм благодарна. И също така радвам се, че моя втория ми син беше много така палавичък. Господ го върна пак в пътеката и сега много добре си живеят и се радвам. И тримата ми сина искам да бъдат ревностни вярни. Амин, амин, амин. Бог да се благослови. Добре, има ли още някой последен да прослави Бога с свидетелство? Искаш да свидетелстваш? Така ли? Да. Добре, стани, силно да чуваме. Много съм доволна на моя Бог, ти много помогна. Бех много зле. Летото бе с козата. Сто пъти падах и се ударах, но ми оздървех. Но Бог ми помогна, да оздървех и си паша си гледам Бог. Слава на Бога. И съм безкрайно доволна на Бога. Безкрайно. Добре, а ти ли беше, когато веднъж предложи да. Нещо кравата, пък ти беше болна да, и тук се молихме и да, Бог ти изцели кравата? Да. Добре, значи... Чудесно, който гледа животни, винаги ни очаква изцеление. Добре, само на Бога, брати и сестри, продължаваме нататък, защото времето ни е ценно, искаме да се максимално да го уплътниме в това богослужение. Знаете, за всички, за нашия скъп брат Петър Велев, който идва два пъти или три пъти годишно при нас и ни служи по един чудесен начин, Бог го употребява. Повече от вече 45-50 години станаха ли, брата? Той до година прави 80 години. Той е такъв младеж, толкова Господа. Но искам да се молиме за него. Вижте какво. Значи човек като служи на Бога, имайте предвид, че врагът е жесток. Той само те атакува, отчаива. И ние ще продължиме в личните си молитви. Вие като се сетите, се молете за него. Господ да му даде поне още 15 на години, ако не и повече, за да сме заедно тук, да служиме заедно на Бога и да обръщаме души, нови души за спасение. Амин. Той ще разкаже повече за себе си. Бог да го благослови. Ние се познаваме с него вече 26 години ще станат. Нали така? Още когато за първ път повярваме и някой ни казва, тук има един брат, айде да му отиваме на гости. Той се събира всеки понеделник. Отиваме, ние се изсипахме една тумба младеж там и той ни говори за Бога, беше много насърчително, голяма благодат и изцеление. И в този период, за голямо съжаление тогава, мак сега като е минало времето и се радваме, ние търпяхме големи гонения и моя баща беше изцяло по петите ми против вярата. И не се мина и няколко седмици след като ние посетихме брат Петър Веле, почнахме да ходим на техните събирания там в... където се събираха на различни места и изведнъж баща ми отива у вас на гости, нали така? Ти ще разкажеш повече какво, как се е държал и кое без да знам аз. После си викам, как не го е срам тук да ме излага пред човека. Обаче той отива, аз вярвам, че един ден пък той ще дойде тук като вярващ човек, като ново създание. Бог да те благослови, нека да прославяме Бога за нашия скъп брат Пешо, заповядай брат Пешо. Се, че пак сме между вас. Ами хубаво е, като се събираме и не бива да пресаваме, да се събираме така на съвет в Италия, защото има една тайна, която ние сега не разбираме, но един ден ще разберем, че общението ни в Христа и Туса ни очиства от всеки грех. Как става, не знам. Но това очистване е много важно, защото Бог казва на Иоанн Богослов, че нищо нечисто няма да влезе в Небесното царство. Нищо нечисто, там няма да влезе нито един грях. И ако ние занемарим тия събрания и тия събирания, за да бъдем освещавани, очиствани, може да стане така, че Исус да дойде, когато сме в грях и няма да видим лицето. Затова не подценявайте събиранията. Събирайте се, молете се. Моето повярване е много трудно, нали, аз се съпротивлявах, явно Господ беше ме набелезвал,
да ме направи християнин още от малък, защото съм преживял много премеждия, нали, хващал съм змии, катастрофи, срещал съм се с вълк лице в лице на 2 метра един от друг, но винаги Господ ме опазвал. И аз забелязах, че някой се грижи за мен, че някой ми помага. Винаги някой ми помагаше. Наложи се след това да пътувам по чужбина и то сам, без да знам никакви езици. И Господ чудно се грижеше да изпрати човек да ме заведе, да ме представи там, нали, или пък да ми покаже кой самолет да вземе и така нататък. Във всичко това виждах Божията ръка. Макар че по-късно, когато повярвах, се намериха и лъжи пророци, не тръгвай, не заминавай за Франция, защото самолетът ще е катастрофиран. Но когато летех със самолета, виждах една светлина да следва самолета. Бог беше пратил ангела си да ни пази и така винаги пристигахме на време. Но имаше случай, когато Господ ме предупреждаваше, не тръгвай. Или тръгвай, или не взимай този самолет и този самолет катастрофира. Това беше 69-та година. Исках да ме остава още 10 дена, аз бе командирован. Това е чудно, брат Димчо ще ви каже, има един брат от Котел, който препредава нашите предавания и казва: брат Петър, ама искам искрено да ми кажеш, ама ти не беше ли свързан с Държавна сигурност? По това време аз ходих до Швеция, до Чили и така нататък. Никога не съм бил свързан с Държавна сигурност. 4 или 5 пъти са ме викали да ме карат да се разписвам, но винаги съм отказвал, защото ми минаваше само една мисъл, ако се подпишеш тук, ще си осигуриш квартира в Ада. Аз знам какво е в Ада. И така, въпреки недоверието на хората, въпреки всичко това, Господ виждаше живота ми. И трябваше да дойде един ден, когато аз реших да коленича и да се помоля и да видя той е Бог, има ли го, няма ли го, кой е той. И започнах да се моля, но ме беше срам, нали? Макар че бях сам в кухнята, защото съседната стена беше на чичо ми, на братовчедите ми, тя е наполовин тухла, ние сме на калкан така. И така се викаме, чукаме по стената и те оттам се обажда. Какво? Излез да поговорим. И се страхува да не ме чуя, че се моля. И коленичих и започнах. Но тогава изведнъж започнаха моите грехове от дете, какви пакости съм правил, как съм се бил с някои деца. Всичко това, като напил, започна да се върти пред мен. И аз казвам: Господи, това ми прости, това ми прости, това ми прости, това ми прости, по-нагоре, по-голям, още по-нагоре, това ми прости, това ми прости. И когато казвам: Господи, това, което не знам, че е грах или в Твоите очи е грах, но за мен не е грах и това ми прости. Веднъж бех изпълнен с много голяма сила и аз поскочих и се развиках, без да ме грижа, дали някой ще ме чуе или няма да ме чуе, както вие като пеете викате сега. И виках: жив си Господи и слава да бъде на името ти! И тогава нещата тръгнаха. Господ изпрати там един мой колега да ми каже: искаш ли да отидем на едно събрание? Беха си събрали, тогава си събираха Божия църква от доктор Лунг. И след като приканиха да се молиме, но тогава всичко беше на колене. Така се моля. На колене. Молитвите беха на колене по църква. И тогава той ми каза: ти можеш да не коленичиш, нали? Още не си вярваш. Е, как да не коленича, да не съм по-голем от Господ. Коленичих, молихме се. Тогава една много слабичка жена стана след молитвата и казва: на това събрание е дошла една нова душа и дойдоха няколко ангели и казаха: на небето е радостен празник. И затова
Направете радостни празници на небето, брати и сестри. Доведете вашите близки, роднини, съседи. Поканете ги, заповядайте. Виждате ли от една покана какво тръгва след това? Нещата тръгват. И така Господ ме е водил. Сега аз слушах за диагнозата, че е отменена на цирозата. И ние сме свидетели на сестра Цветанка от Герман, която беше от рак, болна, тя умираше. И всички диагнози, всички болнични, на всичко пише карцинома, рак. И когато Бог е изцери, след 5 години, лекарите казаха, грешка, никога не е била болна от рак. Така че не се притеснайте за това, че те може да сменяват диагноз. Нека си ги сменяват, важно е да сте здрави. Видял съм изцеления, сам съм изцеляван няколко пъти. Най-различни от най, като почнем от главата, да стигнем до краката, до пръстите на краката, какви ли не болести и изцеления. Тумори, раци, паркинсони, цирози, Роберт, Господ го изцели от цироза. Бъбречни заболявания, костни, напоследък там една сестра идва при нас, нали, с много болки в костите и ставите и казва, моля ти се, брат Петър, когато се молиш, не преставай, като се моля, аз обикновено казвам, изцери това, изцери онова, нали, наред, не забравяй да кажеш, изцерявай кости и стави. И няколко пъти започнаха, Господи, изцерявай кости и стави. И тя казва, 3 дни не са ме болели костите и ставите. Следващия път, 4 дни не ме болят костите и ставите. Следващия път веде и казва, въобще не ме болят ни кости ни ставите. Затова, пак ви казвам, не пренебрегвайте общата молитва. Кажете си проблемите като тая сестричка, костите и ставите, я болеха, сега не я болят. И тя скача там пред нас и казва, край с болки. По най-различен начин Господ изцерява. Аз искам да ви разкажа, вие знаете писанията, но Божието Слово е такава храна, че тя не омръзна. Нали, понякога ни питат хората, ето брат Томи казва от 50 години, проповядва, чете Словото Божие. И не я ли научи тая Библия, вика? И ти ли омръзна 50 години? Какво има още да учиш? Ама има, трябва да ви кажа, че днеска и утре, ако седна и прочета няколко глави, забелязвам нещо, което е минало така по край очите ми и не съм го забелязал. Така, например, наскоро, преди няколко дни чета Библията и казва там за семето, което е паднало на пътя, че като препладна, нали, т.е. на песъклива почва, препладна слънцето и то изгоря и не даде плод. Не знам дали сте забелязали и когато Исус обяснява причката, казва, това са ония хора, които не са постоянни във вярата, които не са постоянни, думата постоянно. Не четат постоянно Словото, не ходят постоянно на църква, не се събират постоянно, не се молят постоянно. Тия хора ще лека по лека лукаве ще ги отстрани от църквата и ще изсъхнат. Затова бъдете постоянни. Бъдете постоянни. Искам да ви обърна внимание, няма да го чета, това пример го знаете, защото е много така рапираш за изцеренията и тримата евангелисти, и Матей, Марко и Лука, говорят за това изцерение. Това е изцерението на един паралитик. Но докато Марко и Лука подробно разказват историята за това изцерение, Матей казва само едно изречение. Когато беше в града си, донесах един паралитик и той го изцери. Един паралитик и той го изцери. От другите двама евангелисти, Марко и Лука, разказват историята за
това, че Исус е проповядвал в неговия град, а вие знаете от Словото, че пише в Писанието, че там той не можа да направи много чудеса, защото не вярваха в него. Не можа да направи. Но това чудо, което е направил с изцелението на паралитика, не е малко. И е много показателно. Ние можем да си извадим много поуки от това изцеление. Исус проповядваше Словото. Запомнете това. Не може само да гоним изцеленията. Трябва да проповядваме Словото. Главната задача на проповедниците, на благовестителите е да се проповядва Словото. Да се говори за Словото. Защото напоследък срещам много, особено сестрите, нали, няма да ми се сърдите, но като се събереме се говори за какви ли не неща, но Исус Христос не се споменава. Четат различни книги. Нали, сега на много книги пазара се напълни с едно време, нали, брат Томи ще ви каже, че ако попаднеше една брошурка, някаква дойде от некъде, ние я преписваме на циклостил, за да може да я... Сега е пълно с литература. Но идват такива книги, в които Исус го няма. И тук искам да ви предупреда, че това е целта на дявол. Той ще се съгласи на всичко да говорим за велики неща, но да го няма Господ Исус Христос. А без Него ние сме загубени. Какво представляваме без Него? Нищо. Наистина, пророк Ездра казва, че всички човеци пред Бога са едно нищо, защото пред Него ние даваме си сметка тая Вселена, която Той е сътворил, но Той пък се радва, Бог се радва на всеки един от нас и на всеки една малка животинка, както сте се молили за кравата и Бог и цари. И когато Господ ми говори, полага ръце за изцеление на болни, аз не смеех да полагам ръце и казвам, кой съм аз, да не съм владика, да не съм някакъв, нали, кой съм аз, то трябва някакъв, нали, така си мислех, поне най-малко да е свещеник или да е пастир или да полага ръце за изцеление, но реших да си направя един експеримент. Отидах на гости на село и моята леля ми каза, че нейните кокошки са болни от чума и всички кокошки ще измърт. И там имаше и пиленца болни, и аз взех едно пиленце, малинко, сложих го в ръцете си и се помолих и казах, Господи, ако това е верно, което ми говориш да полагам ръце, не смея на човеци, ама на пилета смея. И това, моля ти това пиленце да оцелее, да бъде изцелено и да бъде здраво. И казах, налели ми това пиленце, го слагам там в камбара, слагай му вода и храна, то няма да... То ще оцелее. А и как ще оцелее? Ще оцелее. Отидах си след един месец, всички кокошки пил си заминали, избряли, това пиле живо. То порасна, стана една бяла кокошка, хубава, живя доста време. И когато разказвам това на моите приятели, че съм се помолил за пиленцето, те казват, ама защо не се моли за всички пилета и за всички кокошки, бе? И сега, когато ми казват, като се наредат там некъде на Булина града или на друго место, не може, трябва за всички да се молим. Не може само за един. Не може само за един. И разбрах, че Бог действа. Че Господ действа. И затова предложих на моите приятели да се събереме, брат Цецо, той го познава, брат Томи, и казвам брат Янко на Виктор Вирчев, мое Чичо, не се лъжа, Чичо му е да. И Янко Вирчев, да се събереме и да се помолиме за болни хора. Тук в Марко 16:16-17 пише, че с Неговото име повярвалите ще изгонят бесове, ще полагат те на болни, болните ще бъдат здрави. Искам да опитам. Решихме да опитаме, събраха за 5 души болни, дойдоха и други. Молихме се за тях, и петимата Бог ги изцери.
от най-различни заболявания, сериозни заболявания бяха и петимата Бога и цари, може да си представите каква беше нашата радост, че Господ изцерява. Не е необходимо някакъв специален човек да дойде от някъде да се помоли. Господ е жив и изцерява най-различни болни. Но да се върнем на този случай. Евангелистите съобщават, че Исус е изцерил един паралитик. Матея казва, доведаха при него един паралитик и той го изцерил. А другите разказват, че когато той говореше Словото Божие за Божието царство, много народ го слушаше, търсеха го, за да получат изцерение. И четирима приятели, имах един приятел, който беше се парализирал и го донесоха, за да го представят пред нозете на Исус, но не можеха да влезнат в къщата, защото къщата беше претъпкана, затова разкриха покрива и спуснаха паралитика отгоре през покрива в нозете на Исус. Може би тия човеци са чули Словото Божие, в което Исус казва: искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори, но искайте с вяра, търсете с вяра, хлопайте с вяра. Те са знаели това и затова направиха всичко възможно, за да донесат този паралитик в нозете на Исус. И Исус като видя вярата им, не вярата на болни, вярата им, каза на паралитика: синко, прощават ти се греховете. Трябва да знаем, че изцерението става, когато греховете ни са простени. Прощават ти се греховете, на основание на вярата на тия четирима приятели. Има такива семейства, където са четирима, петима души, но един не вярва. Ами на основание на вашата вяра, викайте към Бога, вярвайте, че Бог ще го приведе, вярвайте на обещанието, че ако повярваш, ще спасиш ти и целият ти дом и Господ ще го приведе. Той ще го приведе. Разбира се, ние предупреждаваме, че когато става дума за изцеление на човек, който вярва и не иска да се молиме, ние не можем да се молим, защото тогава се получава чародейство, а Господ е дал свободна воля. Когато искаме наш роднина да бъде, много често бележките ни са такива, да се молиме сина ми да остави цигари, да се молиме, нали, баща ми да се откаже от алкохола. Не са правилни тия молитви. Да се молиме сина ми да повярва, да се молиме баща ми да повярва. Тия неща си падат от само себе си след това. И цигари, алкохол, те си падат, те си... Ето, вчера пътувах с един брат, нали, кой скоро е повярвал. Абе, аз се чуда, вика, нито ми се пие вече, нито това не ме интересува, защото почна да ходи на църква и не му се пие. И то си отпада. Затова за такива хора е редно да ги питаме, тех искаш ли да се откажеш от цигарите. Ако не иска, няма да стане. Защото Бог е дал свободна воля. Искаш ли да оздравееш? Искам. Представете си, също така идват бележки. Бог знае моята нужда, молете се за мен. Представете си, Исус отива при него прокажение и той го пита какво искаш и той казва: ми ти знаеш моята нужда. Немаше да го ице. Ами ти знаеш моята нужда. Или при оня слепеца Вартимей. Ами ти знаеш каква е моята нужда. Какво искаш да ти сторя? Да ме очистиш от проказа. Бъди очистен. Да прогледам. Прогледай. Директно казвайте какво искате от Господ, за да може след това да свидетелствате и да кажете. Поисках от Господ да ме изцери крака. Бог ми изцери крака, ето сега тичам. Нямам проблем. Директно. И така тия хора поставиха паралитика пред нозете на Исус. Синко, прощават ти се греховете. Обаче фарисеите, които беше дошли там на това събрание, почнаха да мърморят и да негодуват. Той
богохулстван. Той богохулстван. Кой му е дал право да прощава грехове? Кой му е дал власт да прощава грехове? Те постоянно ходеха след Исус и го питаха, с каква власт правиш това, с каква власт правиш онова? А той ги попита, кое е по-лесно да река, прощават ти се греховете или да кажа, синко, стани и ходи, кое е по-лесно? Но за да познаете, че Син Человечески има власт да прощава грехове, каза на паралитика, вземи постелята си, стани и иди от дома си. И той стана и отиде от дома си. Толкова е лесно за нашия Господ Исус Христос. Толкова е лесно да изцери един паралитик. Една дума. Казва една дума, словото отива и извършва това, което той е казал. Защото тия думи във Божието Слово не са обикновени думи, като думи на човеци, на философи, на учени. Това са думи, в които има дух и живот. Това го казва нашия Спасител. В неговите думи има дух и живот. И много грешат, много брати и сестри, като пренебрегват четеното на Божието Слово. То променя. В това Слово Божие има дух, има живот. И когато го четете и го слушате, сега пък има такава техника, че може да пътуваш и да си слушаш Божието Слово, може да си пуснеш и да си слушаш дома и да чуваш Божието Слово. То чисти, то влияе, то действа, защото в него е Божия Дух, Божието Слово, Исус е Божието Слово. И така паралитика стана и отиде у дома си, защото Исус имаше власт да прощава грехове. И след това, като излезнаха фарисеите и го питаха с каква власт правиш тия чудеса. С каква власт? А той отговори и аз ще ви попитам нещо. Йоан Кръстител от Бога ли беше? Или не беше? И те си замислиха и казват, ако кажем, че беше от Бога, той щеше да каже, защо не повярваше. А ако кажем, че не е от Бога, народа ще ни убие с камени, защото народа вярваше, че Йоан Кръстител е от Бога. И така те поставиха така въпроса неутрално. Не знаем. Тогава Исус им каза, и аз няма да ви кажа с каква власт върша това. С каква власт върша това? Брати и сестри, при Бога няма неутралитет. Няма неутрално. Няма въздържали се. Ние знаем, че на изборите има. Нали, за, против и въздържал. При Бога няма въздържал. Ели сме с Исус, ели сме с Антихриста. Или сме с Бога, или сме с Сатана. Не може да бъдем неутрални. Наистина той казва, че ония, които са, не са против вас, те са за вас. И рано и късно те ще дойдат в църквата, които казват, ние не сме против християните, нямаме нищо против, те са добри хора. Тие човеки ще бъдат привлечени. Но има и такива, които казват, че са против Христос. Те казват, че са против Христос. А и такива казвам, би, че тия, които казват, не ни интересуват, няма, не ги интересува, защото в съдния ден всеки човек ще бъде попитан. Ти защо не прие това чудно спасение? Защо се отказа от това да бъдеш помилан? Всички човеци на планетата Земя сме осъдени. Той е един. Защо така казва Божието Слово? Няма праведен нито един. Душа, която греши, ще умре. Няма праведен. Исус Христос идва от небето и пита, има ли желаещи да бъдат помилвани? И ето вие сте тия, които сте казали. Има, ние желаем да бъдем помилвани. Помилвани сте. Другите, не желаем да бъдем помилвани. Ими ще бъдете осъдени. Ще бъдете осъдени. Нема неутрална позиция.
Затова, ако има някой, който сега се съмнява, че трябва да приеме Господ Исус Христос, да не се съмнява, а да извика само това, една дума. Помилвай ме! Това говорете на вашите близки, които са на смъртно легло. Господ е милостив. Да извика една дума. Помилвай ме! Ние сме свидетели с брат Димчо за неговата леля там. Блага, тя беше на смъртно легло. Лежи и умира. Ние попитахме. Искаш ли да оздравеш? Как да не искам? Умирам, да се махна тия страшни адски болки, не мога да търпя. Но Бог има няколко условия. Какви са условия? Да се откажеш от партията. Отказвам се! От всичко се отказвам! Да приемеш Исус и да му кажеш, помилуй ме Господ. Приемам го. И това време брат Димчо казва, абе брат Петре, нещо става, какво става? Ова нека погън, нещо се ме електризира в стаята, чувстваш ли? Викам, чувствам и тя казва, и аз чувствам. Чувстваш ли? Да, ставай. Ма не мога, ставай жена, ставай, дай си ръка. Не, ставай! Стана и тръгна да се разхожда по стаята. След две седмици Димчо кон, прави ленят и Блага, отиде на парти. За съжаление, неговия дядо не пожела. Той видя, всичко това го видя, наднича през вратата и вижда какво става. И след това той му каза, бе дядо, повярвай ме, кажи помилвай ме. Не, вие знаете моето становище относно моето, вашето верю. За съжаление, той човек си отиде. Жалко, жалко, ето дядо му, какво да направи? Затова молете се, викайте, вашите съседи, никой да не си отиде без Господ, защото там е страшно. Амин. Там е страшно, Господ ми е дал във видение да видя какво представлява ада. Даде ми във видение, бех занесен на небето, да видя и тази, това стъклено море. И чух думи от Твореца на Вселената за това, че прие приятелството на моя единороден и възлюбен син, обикнахте и ще ти помагам. За това, не защото си много умен и много добър или много красив или не какъв си, кой си и какъв си. За това приемете приятелството на Господ Исус Христос. И Бог, Творец на Вселената, ще ви помага. Защото вие автоматически ставате приятели на Сина Мой, приятели и на Бога. И затова Той нарича апостолите слуги, не ги нарича слуги, а ги нарича, вие сте ми приятели. Може хората да ви кажат, а ви какви глупости говорите, вие сте приятели на Господ. Така е. Така е, ние сме усиновени чрез Сина на Бога по дух, но сме усиновени и чрез Сина на Бога по плът от Авраам, а Авраам беше приятел на Бога. И неговите потомци по пътя на Исус са приятели на Бога. Не се страхувайте от Бога, че Той ни дебне с едно дърво и търси начин само, щом грешим да ни удари. Не е така. Кой баща дебне детето си така? Дори и да сгреши детето му, години да се нацапа, ще го изкъпе, ще му изпере дрехите и пак ще го облече. Затова приемайте Бога като ваш небесен Отец. Веднъж дойде един болен обладан Иван Томасян, отчуден. И жена му казва, крещи, вика, бяга по лозята нагоре и се наранява, краката му дойде в брани. Брат Петре, той е като гадаринец. Аз бех предупрежден, че той ще ми предложи 50 лева, да не ги пипам. Той ги служи на вас, заповяда и за Божието дело. Викам, не може, тия пари не са за Божието дело. Не може да влезе в Божието. Не мога да влезе в църква. Прибери си. Точно така става. Коленичи викам тук до леглото.
духа в него започна да кръщи. Ти ли бе? Ти ли ще ме гониш бе? Знаеш ли кой си ти бе? За къв се мислиш бе? Тия дето са в тебе са от нашите. Кама, така ли? Сега ще видим и кои са нашите и кои са вашите. Нашите са от те и той. Ааа, не ме гони! Кои са нашите? Отец, Син и Святия Дух. Кои са техните? Сатана, Антихриста и лъже пророк. Това са техните. След като беше изцелен, когато го попитах как ти е името на този демон, той каза Легион. Легион ми името. Легион, в името на Исус ти заповядам, излез от този човек. Той изкрещя, вдигна се от стола, повдигна се и седна и така Иван беше развързан и освободен. Но дойде след около един месец и казва, нещо ме тормози мене. Какво те тормози? Абе ти Божи син ли си? Викам, Божи син съм, да. Аз съм един от най-малките усиновени братя на Исус Христос. Ти не вярваш ли това? Ма как ще Божи син бе? Как ще си Божи син? Ми така, Божи син си. Ти как се молиш, Отче наш? Еми така, Отче наш, който си е, какъв е той Отче наш? Кой е той? Еми той е Бог. И защо го наричаш Отче? Защото ти е баща, защото ни е баща, защото ни е отец. Не се съмнявайте. Грешни сме, така е. Няма праведен ни един. Обаче, повярвали ли сте? Моли сте за прошка на греховете? Дадена ли ви увереност, че сте новородени или кръстени със Святия Дух? Вие сте синове и дъщери на Бога. Какво има да се чудите? Не се чудете. Но какво правят пък синовете и дъщерите на Бога? На царя на царете. Представете си, че царски синове и дъщери, тези дановистите, твърдат, че в миналия си живот били все царе и такива принцеси. Той бил цар, он е бил цар, ами много царе, много принцеси, много царе. Но те са фалшиви царе и принцеси, а ние сме истински царе и принцеси, но царя на царете и Господа го спокоя. Но брати и сестри, царете и дъщерите и синовете на царя трябва да внимават, за да не злепоставят името на царя. Да внимават на живота. Не може един царски син да се напие и да се търкаля в кълта. Какво прави той? Не излага царя. Сега показват на Симеон дъщеря му, тренира конен спорт. Еми, ако тя се напие и се търкаля в кълта, ще казва, тая тая царка дъщеря, какво прави? Не може, има неща, които трябва да се пази. И трябва да помни. Сега казвам ми, нали, не че се радват за това, но изповядват се хора, които ходят редовно на църква и нощно време гледат порнография. Може и това царски синове да се занимават тая гнусота. А записано е там, 21 глава, Откровение. Нищо нечисто няма да влезе в небесното царство. Нито ония, които вършат гнусоти, няма да влезе. Защо? Защото те злепоставят своя баща, злепоставят своя отец небесен. Няма да влезе. Това да не се чува между християни. Това да не се чува, а да се чува благодарение, както много добре пеете, просто ви е дадено на вас, като че ни Бог ви е дал, да бъдете музикални и да бъдете така, да пеете от цялата си душа и от всичките си сили да прославяте Бога. Това, което Господ направи в Назарет, може да го направи и в Елин Пелин, защото
вчера, днес и вовеки Той е също. Той изцерява и днес, Той е изцерявал и вчера, Той ще изцерява и утре. И аз съм свидетел, както ви казвам, на най-различни изцерения, от най-различен характер. Молени сме се за Него, е толкова лесно да изцери един болен човек, да каже само, стани и ходи, вземи постелята си и ходи. И всичко зависи от вярата ни, нашата вяра и на вярата на самия човек. Ако той няма вяра, породи дългото страдание обикновено, хората, които страдат дълго време, вярата им оскудява. Тогава трябва и които са около тях, близките, приятелите, роднините, те да ги насърчат, те да вярват, че Господ може да извърши това изцерение. Понякога обаче изцерението се препъва поради извършени смъртни грехове, нека да кажем истината. И затова е необходимо точно това. Исус да каже: Дъще, синко, прощават ти се грехове. Трябва да пристъпим към вяра, че Той може и иска да ни прости грехове. Той затова е дошъл. Той специално затова Исус е дошъл от небето, за да ни се простат грехове. Затова се остави Юда да го предаде, затова се остави да му удрят шамари. Тя има едно предание, че той, който го удари и му каза: познай, който е удари. Аз не го вярвах това, но после в живота ми не че има такива случаи. Е същия човек, който Господ Исус Христос го изцери при капелната Битезда, който беше болен от 38 години, беше парализиран. Исус му каза: вземи постелята си, иди у дома. И когато го арестуваха, той отиде и удари шамар на Исус. Познай, който удари. Това е предание, разбира се, но аз съм свидетел на такива неща, на такава черна неблагодарност на хората. И ние не бива и да очакваме такава благодарност. Затова Исус търпял. Затова го биха с камшика, на който той камшик е бил изплетен от волски такива жили и кожа, нарезана волска кожа, на която са били вързани парченца от чупени кости и парченца от олово, и те са вбивали в тялото на нашия Спасител, и както е писано там, тялото му беше разкъсано, и всичко това той изтърпя. И след това го заковаха на кръста и умря. И всичко това той изтърпя, за да ни прости греховете. За това, защото той знае какво представлява вечността. Ние не знаем. Ние си мислим, че така, както тук ходим, и така ще бъде във вечност. Ще отлъчи овците на една страна надясно, козите наляво, и там ще бъде плач и скърцане с зъби. Ако тия кози не се опомнят и не се смират и не пожелаят да им бъдат простени греховете. Последно време Бог ще излива от духа си на всяка твар, и ние може да се молим и да искаме Той да излива духа си върху нас. И това не е нещо, което, нали, така да се притесняваме, че искаме нещо много. Напротив, Господ иска да искайте, казва писанието, искайте, друзья, нищо не се иска, искайте големи неща, искайте велики неща. И тогава ще се прослави вашия небесен Отец в тия, когато искаме неща по-големи. И така, започнаха, нали, ние да се събираме всеки понеделник. Започнахме от дома да се събираме, да се молиме, започнаха да стават изцерения, хората се увеличаваха, напълни се апартамента, един след друг пристигаха, и един ден се извъня на вратата, на вратата стои един мъж и казва: говори ли ти нещо името, фамилията Кара Колеви? Викам: да, аз на времето тренирах бокс и моят треньор се казваше Колю Караколев. А, дедо Колю, той вика почина. А друг Караколев не познаваш?
А викам, не си спомням. А Томи, къде е? Да, викам, Томи го познавам. Заповядай. Не знам, вътре си една на масата, аз срещу него. Кажете, какво? Настърня за гад, защото мен и вика. Абе, ти не учиш моя син да вярва в Господ, бе. И аз се усмихнах и викам. А аз тебе може ли да накарам да повярваш в Господ? Той вика, никога! Еми, то не става с насила. То не става. И кой искаш, викам, от твоя син? Викали ли са те по милицията тогава, да те вика да каже, твоя син там се бие в кръчмата, напил се, твоя син краде, твоя син нещо прави, да лавери и така. Викали ли са те по милицията? По-добре да ме викат по това, отколко се занимава с тия секти. Викам, така е, ама ако е обратно, то ще вземеш Библията и ще тръгнеш да го търсиш по кръчмите и да му кажеш, Томи, я, вземи тази книга да повярваш, да се промениш. И така, минаваме през такива изпитания и моя баща по същия начин реагираше. И неговия ще, и бащите може да реагират, но това е пътя, трябва да устоим до край. Трябва да устоим до край, защото ако не устоим, себе си ще загубиме и роднините ще. Моя баща по друг начин постъпи, той доведе един полковник там и казва, кажи пред този човек, че няма Бог. И ако каже, че няма Бог, утре на вратата ти чака един нов Мерцедес. Разбира се, тия съвлазни може да дойдат лукавия и ги използват. И аз му казвам, татко, заводите на Мерцедес да ми припишете с полковника, няма да кажа, че няма Бог. Защо? Защото знам, че има. Аз знам, че има. И ако, не, ако век се огънал, дойде време, когато и той повярва, когато се молихме заедно, когато се отричахме от Сатана и Антихриста, и той пред мен, в моите ръце, си премина и видях една звезда, една светлина над него, че Господ си го отнесе вече спасен. Когато устоиме, ще се спасиме ние и нашите близки. Ако се огънеме заради материални неща, или заради слава, или заради нещо друго, каквото и да е, и ние няма да бъдем спасени, а и нашите близки е съмнително дали ще може да бъдат спасени. Затова ще дойдат много съблазни, ще дойдат много лъжехристи. Ще дойдат много антихристи, лъжепророци. Ние трябва да устоим до край. Как ще устоим? Като сравняваме всичките тия лъжи с това Божие Слово. С това Божие Слово. Освен това, новородените човеци трябва да се водят не с виждане и не с чуване, а чрез вяра, и да ходиме чрез вяра в Божието Слово и Божите откровения. И да питаме, когато ни е ясно нещо, Господи, какво да направя. И да поставяме такива условия и Той иска да бъдем воден. Той иска да бъдем ръководен. Не като книжниците да цитираме цитати от Библията, но тия цитати да станат дух и живот в нас и да го живеем. Защото в този свят половината от това, което чуваме, е лъжа. Това е истина. Ето аз сега преди малко поснах там да говоря. Да, не, ме интересуваше, нали, защото чух, че ще говоря за какво беше хороскопа на Станишев. Викам аз да видя какъв му е хороскопа. Нали, ние сме против тия хороскопи, знаем, че това са измами и лъжи. Многи слушам да говорят един говори едно, други говори друго и явно, че един е лъже. Излизат двама министри и един казва, ти лъжеш. Он вика, не, аз ти лъжеш. Е, не може и двамата да говорят истина. Нали един лъже? Какво излиза? Че това, което го чуваме в света, от хората, от телевизия, от медии, половината е лъжа. Как да се ориентираме? Като се водиме
по Божието Слово. Като се водиме по Дух, като вярваме на Божието Слово и на Божите откровения, които Той дава на църквата и дава на вас, ако вие искрено го търсите, какво да направим? Какво да направим? Да отида ли в чужбина или да не отивам? Господ, може ли да те предупреди да не отиваш или да отидеш? Да отидеш? Може! Постави условието така, Господи, ако не трябва да хода на работа в чужбина, постави преграда да не може да замина. И ще видиш, че преграда ще има и ти няма да можеш да замина. Ама го приеми, че това е Божията воля. Защото много хора идват при мен и ме питат. Брат Петре, дали е Божията воля да отида на почивка на морето? И аз се моля. И Господ ми дава отговор, че ако отиде на почивка, там ще се удави. И тя отиде и не се удави, но духовно се удави. Духовно се удави. И сега, дали Исус още ме обича? Още те обича, ама се върни. Върни се. Не знам, Димчо веднъж ме питаше, има ли случай, когато Господ ти е казал за някой човек нещо и той да те е послушал? Мисля, че само той. Той ме послуша. Имах за него едно откровение, да се махне от една лъжа пророчица, която е дошла от Русия, от Украина практически. Една, която дойде, монахина, която говореше, пророчица, с един уж свещеник. И се оказаха и, че и двамата са фалшиви. И аз имах за него видение, че ако той, ако остава там в това събрание, ще катастрофира и ще загине. Един ден му казвам, Димчо, абе, тая сутрин ми се каза, че ти ще катастрофираш, ама му казах, чакам 3 часа. И той казва, ама аз катастрофирах. Аз се забавих да му го кажа и 3 часа беше катастрофиран. И втори път предупреждение той казва, до тук нямам работа там. Тези хора се оказват, че проповядват друго учение. Че има 4 единен Бог. Бог Отец, Бог Майка, и Бог Исус, и Бог Святи Дух, и Бог Майка. Но това не го казваха. Беха дошли с задача да помагат на сираци, на вдовици и така нататък, и нашите бизнесмени почнаха да им дават пари, почнаха да помагат и почнаха да привличат човеци към себе си и да ги съсипат. И аз имах откровение, че ония, които останат при тях, или ще катастрофират, или ще останат трайни инвалиди. И тия, които отидаха, останаха трайни духовни инвалиди. Некои от тях, които не се върнаха, не могат да се променят, нападнати от нечисти духове. Затова внимавайте къде ходите, внимавайте какво слушате, внимавайте какво гледате, но помнете, че това, което гледаме ние християните, не бива на всичко да вярваме, и това, което чуваме, на всичко не бива да се вярва. А трябва всичко да минава през това Божие Слово. Това така ли? Защото ще дойде антихрист, ще дойдат антихристи, които ще почнат да ни проповядват нещо по-друго от това Евангелие. И когато почнат да ни проповядват нещо по-друго, самите те и самите тия, които го приемат, попадат под проклятие. Така е писано в Галатяни. Ако някой ви попроказва нещо по-друго от това, което приехте, от това Евангелие, да бъде анатема. И тая анатема пада върху много човеки. Затова будни бъдете. Будни бъдете, защото ние очакваме да се избъднат някои. Виждате колко неща се изпълват вече. Дали деца посягат на родителите си. Самоубиват се толкова хора, толкова народ. И всичко това е, за съжаление, обвинява църквата. Аз слушах един доктор Попов от Варна, там на този Аспарухов мост, за един месец беха се самоубили 20 младежи. 20! И го питат него и той казва, ами младежите се самоубиват, защото ходят на църква и четат Библия. Вие вярвате ли? Лъжа!
Напротив, тия младежи са се самоубили, защото не са повярвали Бога и не са чели Библията. Те щеха да знаят, че самоубийството е непростив грех. Няма прошка за самоубийство. И така, нека да бъдем като тия четирима братя, приятели, нали наричам ги духовни братя, които вземаха своя приятел и го занесоха пред ръката на Исус. Ние също, ако не можем да ги занесеме тялом, можем духом да занесеме нашите приятели пред ръката на Исус. Можеме. Затова молете се за вашите приятели, молете се за вашите роднини, близки. Предлагайте ги. От вашите молитви зависи много какво може да им се случи и така тия човеци да бъдат помилвани и благословени. Разбира се, аз съм минал и през различни изпитания. Тровили са ме, хранили са ме с изотопи, с метило, с какво беше още там. Подготвяха ми да ме отровят солна киселина. Но от всичко това Господ ме опазва. От всичко това и то по чуден начин ме опазваше. По чуден начин. Така ставаше, че когато искаха да ме ликвидират, нали, казвали са ми какво да ги крия, пащали са ме за ръката, суки, знаеш колко лесно може да те ликвидирам. Аз им отговарям, на подлива крава Бог рога не дава. Ще видим, ще видим. На следващия ден идва някакъв човек там и пита, бе, къде мога да намеря прототипния участък на електрокарния? Викам, кого търсите, аз там работя. Абе, некои си Петър Велек. Еми, аз съм Петър Велек. Така ли? Утре с теб заминаваме за Чили. Абе, какво Чили, бе? Тук има решение на партийното бюро да до Стопанския съвет там, нали, да ме уволнат, да ме съкратят. Кой ме предложи? Аз. И ти не ме познаваш. Нищо, че не те познаваш. Господ така нарежда нещата и после ти имаш човек. Тия, които искат той, който ми каза, че много лесно може да ме ликвидира, идва при мен и вика, ти имаш човек. Викам, имам. И сигурно е някой министър. По-голем е от министър. Как че е по-голем от министър? По-голем от министрите е само от другаря Живков. О, и от него е по-голем. Нема по-голем от него. Абе, има бе. Абе, как ще има? Нема по-голем от другаря Живков. По едно време. Да, вика, има. И кой? И Брежнев. Абе, и от Брежнев е по-голем бе човек. Той ме пази и той ме защищава. Нищо не мога да ми направи. Ако той каже, ще стане. Ако не каже, няма да стане. Ще ме грабне и ще ме занесе на друга планета. От него зависи. Не бойте се. Не бойте се. Но пак тия времена беха наистина трудни, както и брат Томи казва, че сме ги преживяли, но беха и славни. Така се радвахме в Господа, че Той се грижи се все едно ни държеше така за ръка и ни водеше, и ни пазеше, и ни помагаше. И така преминаха и годините се изтъркаляха. Ето 50 години хода, нали, моля се, продължавам. Виждате ме, че той малко ми увеличи годините с една година, ама няма значение. Нали, в 79-та съм. Но не съм малко, но се чувствам като на 40-50 години. Нали, защо е така? Защото Господ дава сили. Ама от Него са силите. От Него са сили. Той дава сили. Трябва да ви кажа, че когато идва момент, когато човек леко се или се разстрои, или се разболее, или настине, или почне да кашля, или нещо да го боли гърло, или нещо да стане. Като отида на църква и като се кача на вона, и всичко изчезва в миг. Изчезва. Изчезва, защото това иска Господ и от вас го иска,
И вие го направете, ако искате да сте здрави. Едно обещание има, което аз съм се хванал на него. Служете на Господа вашия Бог и Той ще отстрани и сред вас болестите и страданията. Служете му. Той каза там, има няколко притчи, в едната притча един баща каза на сина си, сине, иди на лозето да работиш. А той каза, добре тате, ще отида. Ама не отида. А на другия му каза, иди ти да работиш. Той казва, няма да отида. И добре, няма да отида. Но се размисли и отиде. Фактически тебе първия беше това, който каза, няма да отиде. И после Исус ги пита, кой изпълни волята на Отца. Той, който каза, няма да отида, па отиде и почна да работи. Какво е това лозе? И това е лозето България. Лозето целия свят. И ние трябва да работим нещо. Една брошурка може да занесете на някой тази брошурка да го събуди и да се свести този човек. Да се свести и да се опомни. И така ние нека да бъдем от тия, които не ни се ходи, мързини, да отидем на църква, но да се насилиме. Защото така е писано. От Йоанна Кръстителя и наседне, Царството Божие се взима от насилници и насилници го грабват. Трябва да се насилим, трябва да станем, трябва да отидем на църква, трябва да отидем и да решим. Абе имам една приятелка, имам една роднина, я да я посвета, имам. Трябва да ви кажа, че болните са много добра почва за сеяне на Божието Слово. Хората, които са си добре, които всичко им е наред и си имат много пари и си имат дали, нови коли, нови такива и ми говори за Бог, те вика за Господ, за покаяние, вика за комия. За какво ме аз всичко си имам. Но хората, които минават през страдания са добра почва и затова Исус казва, пред много скърби ще влезете в небесния цар. Бог допуска някой път скърбите, за да може да бъдем и ние една добра почва. И когато дойде някой да ни говори за Бога, да сме готови да поемеме, да бъдеме разорана почва, да поемеме това слово и то да покълне, да поникне, да даде добър плод. Затова Исус предупреждава, полен бек и не ме посети. Не говоря само за вярващи, за невярващи болни. Знаете, че имат болен съсед, някой, идете. Верно е, много често се случва, отида при някой болен, както изпълним сега за мои съседи, лежи, умира и накрая ми казва, абе Петре, това не е за мене, не мога да го повярвам. Абе кажи, помоли се, кажи милост Господи, не, не, не. Ама толкова ли е трудно, бе? Ама толкова ли е трудно? Молете се, аз имах един наш, на сестра ми родина, с който сме говорили и той винаги планирал и казва, бе, не, бе, бе, това са, това да вика, не ми го говори, вика, Исус не е съществувал, това не е истина, това са измислици, еврейски съчинения и така нататък. Но ние се молиме за него. Господи, доведи го до покаяние. Пак се срещне, пак говориме. Той така реагира. Обаче, една нощ, станала посред нощ, да отиде до туалетата, минава през хола и гледа в хола на един потьол, седи един черен, грозен, и стои в хола и той казва, какво правиш тук, бе? Кой те поставя? Отива бързо до вратата, вижда заключена врата. Но как лезна тук, бе? Тива взима бастуна, замахва да го удари, обаче бастуна минава през него и не го удари, и той и козата го достръква. Обажда се на сестра и пита и брат ти, каква е тази история? Викам, ще ти кажа каква е тази история. На другия ден двама го чакат. Данчо, знаеш ли каква е тази история? Това, дето цял живот отричаш и не искаш да се покаеш. И говориш, че това е измислица,
Сега двама дяволи са дошли да те вземат и ти ще заминеш и знаеш къде ще отидеш. Ще отидеш в Ада и там помня от твоето. Ей, какво да правя? И как какво? Трябва да се молим. Трябва да се молиш. Ей, как да се моля? А, вече почна да пита. Как да се моли? Изповяда се, покая се, отиде си с молитви пред Бога. Може ли Господ? И може, за него е много лесно. На брат Димчо, баща му и той. Абе, вие не сте добре. Какво? Какво? Какъв Господ е? Не види всичко, краде, лъже всичко. Какво е станало това, това свят? Не сте добре. А обаче един ден се прибира, той пътува по Европа с това. И както си е пътувал, казал на жена си, абе знаеш какво стана, бе? Както си пътувал, вика и до мене погледнах човек. Абе ти как се качи, бе? За мен е много лесно да се качи. Ма как, бе? Ма какво е станало, бе? Еми той е същия, черния. Отиваме на работилницата, викам, ще се помолиме сега. Ми да се помолиме, дигна ръцете. Боже, милост! Променя ли Господ нещата? Бе, променя ги! Абе, само вярвайте! Толкова е лесно за Господ да обърне носите. Той променя сърца и върте. Идва една сестра, нейния мъж, упорит. Кандидат за, беше кандидат за президент. Нали, яви си там, не можа да спечели изборите, обаче кандидат за президент. Обаче изнервен, след това, че е загубил изборите, гони жена си, дъщеря си, първе по тех с чини и с такова, те се крият под маската. И вика, може ли Бог да го промени? Не може ли си? Ама как бе, как ще го промени бе? Той е такъв закоравял. Ме вика, може да е закоравял, ама вие двете, ако се молите, викате какво и ако се молим. Почваме да се молим за този човек, идва тя на нашите събрани. Промени се! Промени се, бе, стана друг човек! Внимателен, учтив, промени се! Променя Господ сърца и вътрешност. Променя, запомнете го. Той, не ние. Ние обаче се опитваме ние да ги променяме хора. Той да не се кара, оня да не пуши, той да не пие, той да не прави това. Няма да стане, не можем да ги променим. Представете ги пред Бога и Той ще ги промени. Представете ги, ще видите какво може да стане. Трудно е. Трудно е. Един случай имахме един брат Димитър, работеше в телевизията и не може, ходи на църква, вярва, обаче вързан от дух на алкохол. И ние се молим за него. Вика, не мога да се откажа. Мъча се, мъча се, обаче не мога. Молиме се за него. Господи, ти можеш, ние не можем, ама ти можеш. Димитър пиян седи в кухнята и изведнъж блесва една светлина, цялата кухня се осветява и пред него застава Господ и Исус Христос. И той казва, от Петре, изтрезнях. За един миг изтрезнях. И ми пита, Димитре, обичаш ли се? Много те обичам, Господи. Ще направиш ли нещо за мен? Кажи, Господи, какво край ще направи? Ами в хладилник имаш една бутилка уиски, удари, чупи и свърли. Господи, не мога. Ма нали можеш? Не мога. Може ли да дуе брат Петър Велев да е чука? А вика, може. И той сутринта върти телефона, отия, мам, тия бутилка, те една квадратна. Удариха там контейнера и замина бутилка. Един друг случай. Не може да се оправи. Плаче е сестрата. Абе, сестро, може, абе, и ние трябва нещо да направим. Абе, бие ме мъжа. Работи в полицията. Дойде пиян вечер. Бой! И към айде сега, като се прибереш,
Готви му любимото му ядене. Знаеш ли кога е любимото му? Знам. Готви му любимото ядене. И като се прибере на вратата на него, да го викаш пак, че се е напукал. Но ще се усмихнеш и ще кажеш, Иване, пинал си си, ама нека да си е слаб пункт. Заповядай, приготвила съм ти любимото ядене. Добре, ще те послушам. Почти по този начин. Отивам аз, другата неделя в само тук. И Иван е на първия ред от църквата. И викам, днеска си ми на обед. На обед си у мен. Искам при мен да дойдеш. Аз си мисля, Лале, да не ме запердаш и мене като жена. Но викам, ще върва, трябва, Господи, ти ще ме пазиш. Отиваме от теб. Тя отиде в кухнята. Отиде в кухнята и той вика, ела тук в пола, жената да не чуе. Абе, знаеш какво стана, вика, едната не дека. Идам си малко под финал така и жената ме посреща, вика. И ми се усмихва и вика, Иване, еме ти, малко си си под финал, ама да ти е сладко, нали, не има значение. Ела сега, приготвила съм ти любимото ти ядене. И аз вика, кой? Аз да съм пиян? Ти ли ще ми кажа, че съм пиян? Замахам да я ударя, обаче вика, паднах на земята. И никога не съм правил шпагат и вика, ама да прави шпагат. Две ръце ми панаха за краката и ме дърпат. Изтрезнех за един миг. Изтрезнех, брат Петър. Не... Изпари се това алкохол. И само извиках, помощ! Ръцете ме оставиха, признах в кола, обаче на жената не съм го казвал. И като дойде време за църква, викам, Ваня, айде да ме водиш при тия вашите сектанти там, да ги видя какви са. Сега Ивана е проповедник на Божието Слово. Обикаля по селата и проповядва Божието Слово. Вижте какво прави Господ. Малко трябва да направим нещо. Да се смирим, сестрите, да изпълним това, което Господ казва. Във всичко се покорете на мъжете. Ама мъжа ми може да ме кара, иди да ми купиш алкохол. Иди му купи алкохол и се моли, и той ще го промени. И той пример ще ви го каже. Ние имахме проблеми с баща ми, защото той си водеше приятели. И той прав, той изговаряше това, което е Божие Слово. Приятелите на баща ти да бъдат и твой приятел. Приятелите на баща ти да ти бъдат приятели. Обаче, когато той събираше приятелите, знаете, че и вярващите слагат там бутилката, нали, нарежда там чашите и той ме вика, сине, ела тук да те запознае с моите приятели, да се чукнеш по една рекинка, ти знаеш, че аз не пия. Той вика, аз знам, че не пиеш, ама аз пия, па те хваща ми си. Що се караш? И дойде неговия имен ден. И аз така помолих си и казах, Господи, каквото ми каже баща ми, днеска ще го изпълна. Рекия, вино, алкохол, цигари, каквото ме прати, ще го изпълна. Но моля ти се, не го карай да ме праща да му купувам алкохол. И така се моля, но прибирам се, честит имен ден, да си жив и здрав. Сине, ето ти 10 лева, отиваш при Косто Банов да купиш един литър сливова рекия. Викаме, и аз обещах, сега не трябваше да се вързам с ти обещания. Обаче отивам и се моля по пътя Господи да му се е чупила там дамаджаната, да му изтекла рекията, дано да нема. Звана, излиза Косто Банов. Кажи, Пешо, абе баща ми праща да ми едеш един литър сливова рекия. Кажи много поздрави на баща ти, нали, днеска му е един ден, обаче свършиха, нема. Е, слава на Бога, че ден свършиха. Отивам в... Връщам се, той вика, лъжеш. Ами как ще те лъжа? Моля ти се. И знай, че не лъжа. Аз съм християнин. Тогава отивай там в бакалията да купиш 1 кг гроздо. Отивам в бакалията, моля се по пътя, дано да няма гроздо.
Отивам там, еми плодове има, гроздова няма. Слава на Бога, че нямате гроздова. Връщам се и казвам му той, сега отиваш, вика, ние живеехме в квартал Левски, там до стадион Герена. Отиваш при стадиона, там има. Там има една будка, там има. Отивам пак се моля, върва по пътищата и се моля, Господи, дано няма. Имате ли гроздове, реки? Имаме. Ей, какво да правя? Еми един литър. Плащам му, давам ви един литър ракия. Обаче, представете си как Господ работи, когато Той върши нещата. Когато са лепили етикета на ракията, хартийката се е подбила и вместо гроздова ракия, тук пише гроздов рак. И аз слагам бутилката на масата, дошли са родини, приятели такива и казват, а да сте живи и здрави, ама вижте какво пият. Взима братовчет ми чете, гроздов рак, взима чичо ми, гроздов рак. И бутилката върви от човек на човек и всеки гроздов рак. Остави насипа по чашите, а на здраве, никой не смее да пие. Разбирате ли, когато Божията благодат действа? Никой не смее да пие. Треперат, оплачат се, не смеят да пият. Така действа Господ. Когато ние се покорим и слушаме баща ни, майка ни, когато слушаме мъжете си, когато мъжете слушат Господ, когато децата слушат родители, тогава Господ действа. Когато тръгнем по обратния път, не се получава. Аз вярвам, че ще дойде време, когато и бащата на брат Томи ще каже, ей, брат Петре, помниш ли, когато идвах на гости? Ще дойде това време. Защото той ни обещал. Вие си служете на Господа вашия Бог, а той има грижата за нашите родини, близки и приятели. Разбира се, Господ ме е употребял в това служение на молитви за изцеление и съм видял много изцеления. И това е нашата радост, да видиш един човек, който е съсипан, който е парализиран и да го видиш после да скача, да ходи и да слави Бога, това за наша голяма радост. Но трябва да ви кажа, че има и духовна война, в която Сатана се старае по всякакъв начин да омаловажи едно такова изцеление или да върне, ако е възможно, болестта или да погуби този, който е бил изцерен. Разбира се, за тая цел употребява и невярващи атеисти, и невярващи лекари, които искат да си припишат изцерението на себе си, а Господ не разрешава. Запомнете това. Изцерен от Бога, почнеш ли да прославяш лекар, билка, лекарство, болестта се върши. Господ е много предивчив и внимателен. Той е, дали иска от нас да прославяме Него, защото Него е слава. Него е силата за изцерение. Един ден дойде един брат на вратата, почука и казва, знаеш ли, ходих при сестра Катя, някой може да я познава, то ми сигурно познава, Катя на брат Янко Зенал. Тя имаше дарба на тълковани. Ходих, вика, и се молихме за тебе. Господ да каже, Петър Велев, има ли сила за изцерение? И знаеш ли какво отговори Святия Дух? Ами отговори, че Петър Велев няма никаква сила за изцерение. И аз казвам и правилно отговорил, от Господа е тълкование. Е как че от Господа тълкование? Как бе? Ти защо полагаш сърце? Що се молиш? Нали не имаш сила? А ти мислиш, че моята сила не изцерява хора. Я ми кажи молитвата Отче наш. И той започна кара, кара до некъде и по едно време стига, защото е твое царство, то и спре. Абе викам, Димитре, що спре бе? Еми, защото твоя е и сила.
Изцелението става чрез Божията сила. Това е, брати си. Исус Христос казва: ако с Божия дух бесове изгонвам, то е до вас небесното царство. Не се лъжете, че аз имам някакви сили, енергии и такива глупости, това говорят екстрасенси. Никакви енергии, никакви сили. Има две сили – Божията сила и дяволската сила. Дяволската сила съсипа хора. Божията сила изцелява хора. Но Словото Божие, когато ние правим това, което Божието Слово казва, нали аз ви казвам от опит, някой човек дойде при мен, ама много грешен, ама изповядах какви не грехове, обаче е вярваш. И моля ти се, помоли се за мене. И аз се моля, Бог го изцели. И моля, може и да ме помажеш. И те помажа, брат, и го помажа. И след това му давам мастото и казвам, аз сега пътиме, ама аз ли да ти помажа? Ами ти ще ме помажеш. Ами ти си грин, нали вярваш? И когато този грешник ме помазва, аз чувствам, помазание сила ме изпълва. В него ли е силата? Еми не е в него, нито е в мене, нито е в човеци. Силата е в Божия дух, когато ние изпълняваме това, което Божието Слово казва. Да бъде помазан болният, страдащия с масло в Господно име. И молитвата, която се вярва, ще предигне страдалето. Това Слово отива и изпълнява това, което Бог е казал. А не човеци, не вярвайте, че кой знае каква сила имам и аз ни царявам. Но идва сила, когато ви казах за тоя Иван Томасян и го питал, духа пита в него, как ти името? Легион ми името. Тогава усетих наистина огромна сила зад гърба ми. Не мога да ви го обясня как. Но все едно една стена грамадна със сила. Зад мене стои някаква страхотна сила. Явно това е Божия дух или някой архангел. Нали, евреите вярват, че архангел Рафаил е архангела на изцелението. Нали, аз не казвам, че архангел Рафаил е изцелил този Иван, но казвам, че Святия дух, а Святия дух е Бог. И когато го питам и го казвам, как е името, усетих тая сила и след това казвам ясно с вяра, защото разбирам, че зад мене стои Господ. Излез от Иван, той изпищя със страхотна сила и потигна се, след това се навикал, брати са три, вие не знаете, колко е страшно да бъдете обладани от бесове, от демони. И така Господ е същия вчера, днеска и вовеки. Тия неща ще следват повярвали. Ще ги следват. Те ще ви следват и вас. И ние виждаме, че ги следват. Се роза на черния дроб. Лекарите дигат рамене и казват, до тук си. Артрити, не знам какви там, кокс артрити. Мъчат се хората. Мъчат се да направят нещо. Не става. Тази сестра разказваше за това заболяване. Ние сме свидетели на един такъв брат, който отидахме при една сестра и се молим за нея и питаме ми, мъжът ти вярва ли? А, не, не, той не вярва вече. Къде е ми? Той е в другата стая. И какво страда? Еми, пръстите на краката му, въобще там, стъпалата, всичко е в гной и в рани. Отиваме ние при него, вярваш ли, че Исус е Син Божий? Ма как да не вярвам? Вярваш ли, че е възкъснал? Ма как да не вярвам? Ма вярваш ли, че Исус е умрял на Голгота на кръста? Ма вярвам, бе! Молихме се, на другата седмица обади раните си вчера. Защо? Защото тая сестра мисли, че той и нейния мъж трябва да вярва точно така, както тя вярва. Вземахаме в Пирдоп една жена болна от рак. Обаче по пътя, като пътуваме, то беше много късно, от 9 часа тръгнахме. Вика, жената умира, тя е от Пирдоп, там от църквата. Отиваме, а по пътя аз задремах, като колата, ли, топ от колата, аз задремах. И виждам такава полусърна състояние, един човек седи на един стол, мъж обаче. А ние отиваме да се молим и за жена. И отиваме ние там.
Те са цяло поколение вярващи от времето, нейният дядо е печатал Зорница, вестник Зорница, преди девети вярващи хора, майката вярва, дъщерята вярва, казаха ми тогава, че е главен родител на Кремиковци и е болна от рак, последен стадий, умира. И аз се питам, вярваш ли, че Исус е Син Божи? Вярвам, вярвам, че е възкъснал, вярвам, вярваш ли, че е умрял на Голгота на кръста за твоите грехове? Вярвам. Да се молим за прошка на греховете. Молихме се за прошка на греховете. А сега вярваш ли, че Исус може да ти цари? О, не, вика, това е много сериозна болест, вие защо аз умираме. Абе, жено, какво вярваш, бе? А това е Исус е Бог. Не, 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 вика, не има да стане. И аз питам майки, ама тук има ли освен вас някой друг човек? Еми мъжа ви е тук, ама той е в другата стая, ама той не вярва ви. Той не вярва. А я го доведете. Доведах го, той се една точно така, както го видях на едно квадратно столче, такова и му казвам. Имаш ли проблем? Имам. Умирам от възпаление на бъбреците и едва стоя. Ти вярваш ли, че Исус е Син Божий? И вярвам. Викам също, ще му кажа, че не вярвам. А той не вярва като нас. Еми, нищо, че не вярва като нас. А вярваш ли, че е умрял на Голгота на кръста за твоите грехове? Ами, вярвам. А че е възкръснал? Вярвам. А че вярваш ли, че той може да ти цели? О, за него това е толкова лесно, вика. И кой вярва сега? Но това за него е толкова лесно. Помолихме се, той човек Бог го изцели от бъбреците. Она е жена почина. Обаче след два дни майка и на вратата. Дъска ми на вратата. Какво бе, сестро? Абе, брат Петя, тя се усмихнала. Защо викам дали не ни стана нещо на тази жена, дъщеря и почина. Тя се усмихнала. А вика, брат Петре, молих се тая сутрин и викам, Господи, ти защо не изцери моята павлина, както изцери оная павлина Барковска от рака, а нея не я изцеряваш? Защо не я изцери? И вика за първ път в живота си, чувам Божия глас, нежен и властен. Дъще, не можах да изцера, защото тя не повярва в моята изцерителна сила, но аз си подарих вечен живот. Господи, благодаря ти. Тя тича да ми каже, ами Бог е подарил вечен живот. Не е повярвала в изцерителната сила, затова не е получила изцерение. Но е повярвала, че Исус е умрял на Голгота на кръста за нея, затова е получила вечен живот. Затова получаваме вечен живот. А баща и дето говореха, че не вярва, викам, какво стана с мъжа ти? Здрах бе, не има проблеми, бъбреците работят нормално. Бъбреците нормално. Как бе, за Бога, колко е? Какво е това за Бога? Един бъбреци или една ждочка, или един черен дроб за него? Какво е? Той може да направи нови органи. Има ли време? Още много. Имах такъв обичай, неделя, да бъда в пост, защото тогава работихме и в събота, защото като отида на работа, ако съм в пост, веднага ще дойде някой директор, началник, да ми донесе някой бомбон и да каже, днеска ми е рожден ден или нещо, а дявола ги праща да ми нарушат поста, по някакъв начин. Или, няма начин да не те... И понеже неделя няма как да ме тормозат, отивам си на църква и в неделя поста. Но един ден Господ допусна този ден да не бъда пост. Направих си, помна, една попара с сирене, с масло, го запържих така с червен пипер, капнах си една паница и отивам на църква. И на вратата не спирам. Пастирката позовае се и казва, брат Петре, една жена плаче много сериозно тук, иска да говори с теб.
Отивам при нея и казвам: какво има, сестри? Ами елате да видите, сина ми умира. Ми ще дойде ми. Виждам в този момент, идва и един брат Иван от Герман и викам: абе, трябва да отидем, искаш ли да отидем в тази жена да се помолим за сина, защото умирам. Той вика: абе, аз па днеска не съм, вика, в форма. Абе, викам, ти не си във форма, ама Господ е във форма и аз не съм във форма, обаче Господ е във форма. Отиваме ние там, той лежи. Не може да мърне, викам, подавам му ръка, той вика: не ми пипай. Защо бе? Ако ме пипне, некои ме дръпне, тук всичко страшни болки. Страшни болки. Какво се е случило? Ами, дърпаше ме, то тук ме боли, то тук ме боли, то тук ме боли и една сутрин не мога да стана, извиках майка ми да ми живее майка. Нали, баща му е починал с майка си двамата. И тя вика ме дръпна, фана ме за ръката и като ме дръпна, ама страшни болки, все едно, че ме срезака тук. Ужас! Айде се едно отдяло, бърза помощ, Пирогов, събраха се докторите, шушуха си нещо говорят, една се един въздърсен лекар и казва: ами мисля, има такива, ти имаш една вътрешна херния, се е получила вътре, ама сега не мога да те оперираме, ще се върнеш и ще пиеш само сокове и пюрето ще ядеш и ще дойдеш след 2 месеца да те оперирам. А той не е прост човек, той беше заместник директор на едно училище и викам: ясна е картината. Тия ми изписват, нали, да си умра вкъщи. И идва една сестра, бие ми инжекции там, нали, да нямам толкова леви болки. И аз го питам: Митре, съгрешил ли си пред Бог? И той изплака: как да не съм съгрешил? Господи милост! Айде да се молим сега за червена болка, за прошка на греховете. Молим се за прошка на греховете, но аз тая нощ сънувах сън, че съм ученик и че учителя имаме учебник по анатомия. И той ни обяснява и показва един разрез на едно човешко тяло. И казва: този човек е болен от рак и рака е обхванал стомаха, червата, жлъчката, черния дроб, далака, половите органи. Всичко е обхванато от драсейки. И след това с една дълга пръчка взема това тяло и го пренесе при един кош, един някакъв грамаден кош. И на този кош пише се: резервни части. И аз вече бех уверен, че Димитър ще бъде царен. И нали, лекарите са го изписали и вика: той ще отива, край всичко фаното тумори, раци. И почваме ние да се молим за Димитър, за изцеление, но му казах на Иван: няма да го пипаш, защото така ми се показва тая, нали, показалка, че не трябва да ги да пипаме тия места. И дигнахме ръце и: Господи, ти си универсален лекар, ти си вездесъщ. Лекарите са се отказали от Димитър, върнали са го обратно от Пирогов. Но ти няма да го върнеш, защото си казал: който дойде при мене, никак няма да го изпада върне. Никога няма да върнеш. Молим те и цели го този човек. И той изведнъж почна да крещи и да вика: огън се запали в мене, огън гори! Аз съм забравил, но съм казал: гори, Господи, всичко да избориш. И той след това отива в църквата и изплакал там и казал: ама аз не му знаех фамилията, ни го познавах тогава, нали? Господи, благодаря ти, че ме изцелил тая страшна болка. Отива в Пирогов, виждат го докторите, слагат го там на рентгена, гледат го отлево, отдесно и казват: абе, кой ти цели тебе? Той казал: еми вие, доктор.
И той е най-възрастният казал, аз да съм тистер. Еми, ти ми каза да пия само сокове и пюрета, и аз попих сокове и пюрета и оздраве. И аз го питам, ами ти що си го излагал? Що се оплаши да не му кажеш кой ти тистер? Ма ти вика си забравил, ама ти каза, като бъдеш сега и царен, нали? Няма да биеш барабана, защото то не може да се скрие. Но като те питат хората, кой ти цари, трябва да кажат, че Бог ти цари. А той помисля изобщо да крие да не кажеш. Но като се молихме за него, аз му казвам, ставай, той вика не мога. Абе лъжеш, че не може, бе. Ставай, бе. Той се надигна с една на леглото и почна да прави така. Викам, какво правиш? А, преди не мога да кажа така. А, няма никакви Бог. А, няма Бог. Ставай! Стана, наведи се надолу, налево, надясно. Майка му коленичала до вратата, като сега си я спомням. И той вика, майко, нищо не ме боли. И тя скочи. На средата имах едно малко, такова, малка масичка. През масичката прегърнаха се и като сега се спомням тук лицата им в сълзи. Това не може да го направи, това не са артисти да го направят. Нищо не ме боли. Лезнахме долу, тя сготвила, пила ориз и му приготви на него кашичката и соковете. Той вика бутнаги и каза, от пилето, от пилето, капна от пилето и така. Нашия брат е жив и здрав и до днес. Но вечерта, нали, се помолих, аз си казах, Господи, утвърди го във вяра. Изцери го и утвърди го във вяра. И ми се дадаха две видения. Едното видение е, че в двора на църквата един погребален ковчег и остават да се закуват още две дъски на капака. И аз дигнах капака и човека стана от ковчега и влезна в църквата. Ще бъде утвърден в църквата. И второто видение беше, че той седи в същата стая до леглото, това до масичката и до него едно дете, обаче интересно беше, че аз си помисля, че е момче, защото са широки рамене беше. И то го гледа такава, ще оздравее, ще се ожени, ще има дете. Разбира се, аз му казах, че това ще стане, той се ожени, роди му се момиченце, но и това конструкцията му е така, че раменете му са така широки, а като спортистка някаква, такова се е родил. Един ден бехме на Бачо Киро там и една жена идва и вика, брат Петре, може ли моята дъщеря иска да говори с теб. Добре, нека да говори. Кажи. Ти ли си Петър Велев? Аз съм. Много се радвам да се запознаеш с теб. Защо? Аз съм дъщеря на Димитър Шишко. Казвам се Естер. Викам, Естер ли Естир? Естер, Естер. Ама толкова се радвам. Това върши Господ. Това върши Господ. Лекарите казват, два месеца му дава живот и талант. А тогава къде? Какво става? Всичко изгоря. Той е огън не е на Петър Вел. Той е огън Божий, който изгори тия образование. И както сестрата тук я слушахме, да има бучка. Нали се изправя да помни? Бучката е изчезна. Моята племеница имаше бучка, колкото и яйце на десната гърда. На десната гърда. Нали, аз съм и Войчо, но тя изповяда пред мен, не се засрами, кой е сгрешила. Молихме си така, стана. И царението стана. Усетим. Обаче бучката си стои. Една сутрин сестра ми чува Румяна да вика, майко! Сестра ми казва, отсекоха ми се краката. Какво ли стана? Тичам. Руми, какво? Какво се е случило? Бучката я няма. Това върши Господ. Бучката да няма. Така ние ще се молим Господ
задейства и сега, и сега, защото той е същия, но той не ние. И аз сме човеки грешни и Господ ни употребява, ако иска. Когато иска, употребяваме. Но сме свидетели и се радваме за тия свидетелства. Казвайте ги, защото ние се насърчаваме. Разказвайте ги тия неща. Писано е там, в Откровение. Те го поведеха с кръвта на Агнеца и силата на своето свидетелство. Разберете, когато свидетелствате и лукавия бяга. Един ден си вървех под моста и ми заговори дявола и каза, ти какво си въобразяваш, бе, че тия изцерения, дето ставате ми, тия хора ще да си изцерят и без вашите молитви, и без Господ. Така ли, дяволе? А какво ще кажеш за моите изцерения? И той че. А какво ще кажеш за моите изцерения? Ние трябва да имаме това свидетел. Господ да ни благослови, да ни помилва, да ни помага, да се молиме едни за други, вие се молете за нас, ние за вас, защото имаме проблеми там да бъде да ни бъда. Понекои имат, идват смутители, опитват се, нали, от най-различни такива смущения, нали, да ни настройват, да ни обвиняват, но Господ си върши работата, идват и си отиват. Който идва при Бога и търси Бога, и искрено търси Бога. Моля? Тебе? Иска да се молиме за изцеление. За тебе? Ще се молиме, разбира. Брат Веле, ние побихме у вас, когато бе... Помна. Помните ли? Когато казах, че само молитва Бог ще ни сте. Помна, помна, кой е това ще бъде. Казахте ви... И сега ви виждам успихнати, да. Еми Господ действа, но не аз, Господ. Господ. А, да, да, да. И да направим една обща молитва, да, и после се молим. Нека да се молим общо всички за всички, но ще после ако имате и от някакви специфични, конкретни, може да бъдат петра да се помолим за всеки от вас. Хареса ли ви това, което ми споделя? Слава на Бога, чудесни свидетелства, благодарим на Бога. Господи, слава да бъде името ти, стоим пред Тебе, пред Твоя небесен престол. Ти ни виждаш, защото си везде същ и виждаш и знаеш и можеш всичко. И ние те молим сега, Господи, каквото ти съгрешихме с думи, мисли и дела, от малки дечица до днес, прости ни, помилвай ни, Господи, слава Тебе. Алилуя! Благодариме Ти, Господи, ние от сърце прощаваме. На всички човеци, които са ни оскърбявали, наранявали, ограбвали, унижавали, молим ти, ти да им простиш, Господи. Помилвай ни, Господи, слава Тебе. Молим ти, Господи, сега за Твоята сила за изцерение, защото в Твоето име има сила за изцерение. Ти си универсален лекар и лекуваш всяка болка и всяко страдание. И затова те молим, Исусе, сега, да минеш от глава на глава, да ни докосне с Твоята проводена ръка и нека от Твоята рана да изтече сила за изцерение. Молим те, изцерявай и премахвай главоболия, изцерявай синузити, изцерявай гърла, изцерявай, Господи, бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай жлъчки, изцерявай стомаси, изцерявай панкреаси, изцерявай храносмилателна система, изцерявай, Господи, бъбречни заболявания. Моля те, премахвай всякакво възпаление, стопявай тумори, раци, души святи, изгарай и унищожавай туморни образования по телата на хората. Моля те, Господи, развързвай и освобождавай насилваните от лукавия. Изцерявай кости, изцерявай стави. Господи, слава Тебе! Молим те, Господи, изцерявай генитали, изцерявай кожни заболявания. Изцерявай, Господи, душевни, психически заболявания и развързвай насилените
насилваните от лукавия. Милост за Твоя народ, Господи, действай със силата си. Нека Твоята сила да падне върху нас и от Тебето на главата ни да мине през цялото ни тяло до пръстите на краката и ръцете ни. Изпълвай ни с Духа си, Души святи. Ето обещано е, че в последно време Очи святи и праведни ще изливаш Духа си на всяка твар. Изливай Духа си над България, изливай Духа си по църквите, изливай Духа си над всеки, който гледа към небето и вика за помощ. Господи, помилвай домовете ни, привлечи към себе си роднините ни, близките ни, приятелите ни и враговете ни. Господи, молимете за ония, които са обесърчени, ония, които са се отдалечили от църквата, ония, които са отпаднали. Господи, намери ги, както казваш за добрия пастир, че намира загубената овца. Слага я на рамената и се радва повече за ония 70, повече от ония, които не са заблудени. Ние те молиме такива хора, връщай ги, прибавяй ги към църквата си. Ти знаеш, в тая църква имало човеци, сигурно, които са отпаднали, които са се съвлазнили, там където са намери ги, посети ги със сила отгоре, Господи. Нека да усетят, че църквата се моли за тях. И върни ги обратно, Господи, в кошарата си, на Мария агънцата си. Господи, благослови народа си, слава да бъде името ти. Ние те молиме да благословиш подобно събрание в тази наша страна, на всяко място, където се призовава Божието име, където се чете Божието Слово. Господи Исусе Христе, Сине Божий, бъди с нас и с домовете ни, бъди с роднините ни, от най-маничките до най-големите, изпълвай ги с силата на Святия Дух. Слава да бъде името ти, алилуя! Слава да бъде името ти, Господи, слава Тебе! Алилуя, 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 слава Тебе, Господи! Слава Тебе, Господи! Действай тук на това място с силата на изцелението в Исусовото име. Развързвай, освобождавай Твоя народ. Мир и радост давай в домовете ни. Господи, ние те молим за ония, които са без работа. Отвори врати за работа. Молиме те, Господи, за ония семейства, които са разделени. Събери ги, Господи. Молиме те, Господи, за децата на Твоя народ. Промисли за тях да не ходят по кривите пътеки, но да тръгнат в тесния път, да минат през тесната врата и да намерят паша и да намерят пълнота от радост чрез силата и действието на Святия Божий Дух. Молиме ги за нашите поплат родини. Ние те молиме за бащата на брат Томи. Господи, докосни го! Говори му тази нощ в сън, в нощно видение. Откри му се и говори му директно, Господи. Моля те, привлечи го към себе си, спаси душата му. Господи, помилвай го, преобрази го, защото ти, Господи, преобразяваш сърца и вътрешности променяш. Промени сърцето му. Изгони всяко неверие, всяко съмнение. Той е дух на Антихриста. Да напусне ума, сърцето и волята му. И ти, Души святи, воювай за спасението на този човек. Молиме те, Господи, за най-маничките. Господи, пази ги. Пази ги да не ги завлече врага от неговите пътища, но да търсят, Господи, от най-малки да търсят този, който най-много ги обича и най-много ги благославя. Нашият приятел и Господ Исус Христос, поклон на името ти, Свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на името ти. Амин. Той ще помазва, аз ще мол. Добре, ако искате да изпеем алилуя, алилуя, една песен, и след това, които искате, брат Пешо, да ви се помоли за вас, може да дойдете напред. Да пееме на Бога.